Съграждани на обвинения за трагедията край Сфогия. шофьор Григор Григоров се събират на протест в негова защита днес в 16.30 часа на пътя за Калотина. Демонстрацията на хората от Божурище е под надслов протеста за справедливо разследване на трагедията от своги. Две са основните искания на протестиращите. Справедлив процес с Григор Божидаров Григоров обвиняем за причиняването на смъртта на 17 души при катастрофата на 25 август и извършване на обстойно всеобхватно и прозрачно разследване на причините за настъпването на инцидента. И най-вече проектирането и изграждането на пътния участък, текущото състояние на пътната настилка, текущото състояние на отводнителната система в района на инцидента, състоянието, годността и местоположението на обезопасителната мантинела. Съгражданите на шофьора са убедени в професионализма му и твърдят, че той също е жертва на войната по пътищата. От няколко дни в Божорище се събира подписка в подкрепа на шофьора с искания за справедлив процес. Паралелно над Хиляда подписа събра и онлайн петицията с искания за справедливо разследване на трагедията край Своги. На пореден протест пък излизат жителите на Своги, които за кратко ще спрат движението на пътя към София, като ще пресичат по една от пешеходните пътеки в града. Те са категорични, че протести ще има всеки ден, докато не се реши проблема с безопасността на пътищата в района.